Здравейте, драги зрители, тук сме с Божин и Никола. Така, ако вашият телевизор не струва 30 000 лева, значи това определено не е вашият телевизор. Сега ще разберете какви характеристики трябва да има вашия телевизор. Резолюция Ultra HD 3840 на 2160 минимум. Smart TV, Internet TV, отворен браузър, подчертаваме отворен, Motion Clarity Index 800 Hz, HLED Cinema 3D, 2 към 3D конвертиране, специално за цаче, Magic Remote, дистанционно управление, 2 Speaker System, 4 HDMI, USB 2, HDMI 1, 4 C-Slot, LAN с карт, вграден Wi-Fi мрежов адаптер, DLNA, карт фидер, HDMI SES, енергиен клас А, USB Media Player, DVB-T, Cipher Tuner, 7 броя, очила в комплекта. Само за скромната цена от 30 000 лева. Пари за хлеб. Сега тук се насрах. Бошка, ти си. Да. Така. Ако вашия телевизор не струва 5414 лева и 5 стотинки с отстъпка 5%, да подчертаем, просто не струва, няма за какво си го купувате. Също така вашия телевизор трябва да притежава 3D Slim с плазма Smart TV, трябва да е 64 инча, де факто 162 см. 600 Hz Subwave Motion Real Break Filter, Full HD 1920 към 1080, Clear Image Panel, 3D Huber Real Engine 2 към 3D функция, Начев. 3D звук, нова интерактивна серия 7, като сектор 7 от там Jetpack, вградена камера с микрофон с разпознаване на лица, Smart Interaction, интерактивен контрол с движение на ръцете, с посредством гласови команди, двуядрен процесор, това телефони, тъч дистанционно и това чифта, 3D очила в комплекта, Smart Evolution готовност, вграден физичен модул Wireless Display, HDMI 1.4, Personal Video Recorder, USB, USB Player, DVB, не DVD, DVB-T, C, S2 тунери. Ники, ти си. Само ще питам колко е цената. 5000, а моя беше 30. Ники, ти си. Мисля, че ми трябва Гинко Билова. Казвай някакъв телевизор там. Чакайте. Моят телевизор е Велико Търново от 1972 година. Приема резолюция от 200 мегапиксела до 130. Предава две програми, първа и BTV. На скромната цена от 89 лева. Да. Това е най-важното. Да. И то е около 5 употреба, но няма да се плаща. Има офтаймер, мулти, система, и най-важното има часовник. И на всичкото отгоре купи с онлайн 5% отстъпка за 84,55. Това трябваше да го кажа, извинете. Да, виждате какъв телевизор засенчва другите. Но буквално, защото квадратура къп е доста голяма. Ще ви Чакай сега още малко. Така, ако вашият телевизор също така не е 75 инча, 190 см, да си построя направо къща, да си го тура. 3D Slim LED Smart телевизор с резолюция 1080 пиксела Full HD 1920 на 1080. Има Clear Motion Rate 960, вграден Wi-Fi адаптер, Smart TV с Samsung Apps и Web браузър, Smart Hub, L-Share Play, Concat Share, YPD, Y-Sign, Net, HDMI, SES, Smart Touch, дистанционно управление. Имах си аз да нема. Precision Black Local Dimming, система за по-добър контраст. Входове, изходи, 3
HDMI компонент, 2 композит, някакъв си мини джак, интернет, USB, Digital Audio, Audio Out, мини джак, DVD, аудио input, RF-in, звукова мощност 15 вата към 2, Dance звукова система Dolby Digital Plus, вградена аналогов и цифров тунер. Така. Чай сега я ще намеря един. Ще го Бошка, ти кажа намери- още един, ако искаш. Аз ще намеря това, бе. TVBT тунер. Значи така. Тук сме сега. Абе, младеж, как да го свържа? Бошка? О, как ли? Единия кабел през гредата, а другия през врата. Просто е. Така. Този Strong SRT 8102 PVR плюс непознатия за нас MP4 декодер или така наречения Setup Box е на цена 45 лева. Приема цифров декодер, DVD, BT плюс Medium Player, HD TV, 1080 пиксел от лесна инсталация, високо скоростен USB 2 връзка, запис на предавания посредством външна памет, произвеждана на VOD, PAVI, MKV, TS, M2T, M2TS, MP4, MOV, MP3 и JPEG. 1000 канална памет. Да не е JPEG. Така, а за по-големите богаташи има за 155 лева Setup Box, който е High Definition. Цифров има същите характеристики, но защото е на друга марка, дай да вишиме цената тройно. И така, сега аз ли съм? Ти си. Така. Повече за продукта. Така, ако вашия телевизор не е на марка 3D телевизор Samsung EU-75DS 9000 не струва 14 099 лева. Така, размер на екрана 75 инча, следователно това трябва да значи, че е 170,5. Резолюцията е 1920 към 1080, LED подсветка, да, 800 Hz CMR, аналогов тунер, цифров тунер DVB-T, DVB-C и DVB-S. Web браузър, интернет, TV, Skype, TLNA, Wi-Fi, HDMI, USB, PVR, паваротик, това означава. Технология на картината, Prices Local Timing, композитор, композитен вход с карт, компонент, изход за слушалки, телетекст, черен на цвят, дистанционно управление. А също така, ако се купите, може да получите като подарък 2 тона 3D очила. Гаранцията ви е 24 месеца и към него може да получите система за домашно кино, но това не е всичко. Ако се обадите следващите 10 минути, ще получите система за домашно кино само за още 1600 лева. Blu-ray, при това с 3D Infinity Surround Sound Dolby Digital Plus звук. Беше ми не. Значи, системата за домашно кино е Samsung модел HT-E6750, обща мощност 1330 вата, 7,1 броя колони, възпроизвеждана на формати BT, DVD, MKV, DivX, MP3, JPEG, 3D технология, BG субтитри, TTS, Dolby Digital, радиотунер FM, дистанционно управление, интернет, TLNA, Wi-Fi, Bluetooth, компонент, HDMI, USB цвят, гаранция 24 месеца. Чакайте сега. Значи, още за черната и бялата техника в следващия ни клип. Как се спира?